Над 3500 електронни винетки на хора с намалена работоспособност изтичат през първите три месеца на тази година в област Шумен. Селян Стоянов използва такава винетка от години и смята, че това е облекчение за хората в нужда. Паркоместата за хора с увреждания обаче са недостатъчни. Има още много места, на които би трябвало в Шумен да има такива места. По булевард Симеон Велики са твърде малко. Особено сега, след като промениха начина на паркиране. А останалите шофьори толерантни ли са? Не бих казал. Много често ще видите на такива места хора, които са с по-скъпи автомобили, млади момчета, яки, здрави, които могат да те наругаят, теглят една майна за това, че си направил забележка, за това, че се справи там. Но това е живота. През 2022 година са отпуснати винетки на 5228 души, от които на 166 семейства, които отглеждат деца с увреждания. Най-много винетки изтичат през настоящия месец януари 2304. Това, което апелирам към хората с увреждания, през първия месец, когато са най-много изтичащите винетки, моля да се съобразят, че малко по-бавно става издаването на нова, така че поне 10 дена преди изтичането им, ако им е необходимо, съответно сами преценят, че им се налага пътуване и трябва да имат винетка, тогава да подадат. Винетките важат една година, независимо от датата на издаване.